Върнем малко назад във времето, предлагам, защото Сити е отбор, който са минали уникални играчи през него и просто искам да ги отчетем така, поне за по-малко. Може би най-любимия играч, който аз съм имал в този отбор е един испанец, както всичките ми други любими играчи, Давид Силва. Давид Силва, уникален, да. Той има и за него такива базици, че е най-Барса играча, който никой не е играл в Барса. В смисъл, той е просто, този човек имаше такъв дрибъл и такъв пас, където... Да. Може да се сравнява с Инеста, според мен. Абсолютно, даже съм чувал някои коментатори да го сравняват с Меси по дрибъл, което е, нали, голям успех. И Да. другия изрод в Манчестър Сити е Яя Туре. Яя Туре, Коло Туре, те са просто То уникални. за Яя може би е единствен футболист, който не сме видяли от новото поколение, някой, който може да го наречем новия Яя Туре. То просто Да. няма, той имаше всичко. Венсант Компани няма смисъл изобщо с него да са капитан на Сити, колко години беше и колко време прекара по Сити. Мисля, че почти 10 години прекара. И спечели този титула отбор. с фамозен гол срещу Лестър. Точно това ще да кажа, да. Да, какво кажа за Серхио Агуеро, един фантастичен играч. Да. Един от... Обаче, за жалост, имаш проблеми с сърцето и така му се Абсолютно, прекрати и кариерата. Той му беше отишъл и в Барселона. Барса беше отишъл и точно тогава няма забравя един мач. Просто припадна човека и